стратегия международная. Държавите, които се включиха, са Германия, Англия, Канада, Ирландия, Словакия, Швейцария. От следващата седмица ще излязат Турция, Черна гора, Франция и тези, които и сега се излизали. Имаме невероятно широка международна подкрепа. В България искам да изборя само една много малка част от тези, които са отправили съобщения в събитието в Фейсбук, това може би една пета от които ще подкрепяте. Национална стратегия група 1500 човека, група в истинската история на България от около 1000 човека, медия Червено Бели, източно православна общност от около 1000 човека, България да напусне Европейски съюз и НАТО, свободна, безмисна зона и на неутралитет, това е група от около 1500 човека, да запазим хората на Донбас, общност. Също така има и спортни клубове в Фейсбук, тези както Обща мъжността на България, група от около 9000 човека, група на българите в Австрия за подкрепа на протестите в родината, над 1000 човека, българска асоциация и тя е Зихана Спарух, това е обществена организация, българи против фашизма в Украина, над 2000 души, движение Че Гевара около 4000 човека. Обществено движение за планова пазарна економика около 3000, Съюз на комунистите в България, Атака София, Надежда, политическа организация, Българи сме и се гордеем с това, група от 3600 души, движение на българските имигранти, Хъшове, над 7000 участници. Аз няма да гласувам за Бойко Борисов и ГЕРБ, група над 15000 човека, Атака Нови Искър, също група и повтарям, че това е една политическа организация и повтарям, че това е една много малка част от всички, които подкрепят, тъй като това е само от едно от събитията в Фейсбук. Мероприятието се разпространява по страници, други в интернет, чрез медии, много хора нямат интернет, срещат и по улиците, поне над 10 фондации, асоциации са заявили ви сега, че подкрепят национален митинг шествия България зона на мира. Днес в толкова много държави се обявяват против агресията на Запада срещу Донбас, подкрепа на хората в Русия, против агресията на НАТО. И това е всъщност общото, което днес ти е изказано.